Здравейте, казвам се Мартин Кулов. Днес ще говорим за управление на паметта. Това е едно от най-важните неща, може би, които трябва да знаете, когато пишете софтуер. Защо? Това не е само мое твърдение, това е на много известни хора и се признати експерти, като Марк Русинович и Джон Робинс, които казват, че това, което трябва да се грижите най-много е паметта и че това ви е най-ограничения ресурс на компютъра, който да ползвате. Поради простия факт, че в днешно време нали, имате високоскоростни мрежи, големи дискове, добри процесори, може да добавяте 64 ядра и така нататък, но паметта си остава най-критичното звено за вашето бързодействие на приложението, за бързодействието на вашето приложение. Така, и нека да поговорим всъщност колко памет имаме и защо е толкова критично да си я пазим. При 32 битови операционни системи или така наречените x86, също процесорни архитектури, имаме 2 на степен 32 бита възможни въобще, които може да адресираме като пространство в паметта. Това прави 4 гигабайта или две думи FFFFFFFF, така казваме. Учили сте 16-тична бройна система, няма да, това трябва да, да ви е известно. При 64-битова операционна система, съответно 64-битови процесорни архитектури, максималната памет, която може да достъпим, е 2 на 64, т.е. едни въображаеми 16 ексабайта, които някой ден може би ще достъпим. Така, как имаме две неща, които трябва да имаме предвид. Едното са виртуалното пространство, което ние може да адресираме, и другото е физическо. Виртуалното, за наше улеснение като програмисти, е една непрекъсната памет, която изглежда като едно цяло блокче, което ние може да си адресираме. Но тази непрекъсната памет се разполага по различен начин върху физическия memory chip на компютъра. Тъй като не сте сами, вашето приложение не е само в операционната система, има различни приложения, така че всяко едно парче от вашата памет се разполага на различно място в този физически чип. Има една карта в Windows, която един вид memory map, който следи кое парче от вашето приложение, къде се намира физически на чипа. Та така, това виртуално пространство, което ние можем да адресираме при 32-битовите операционни системи, казахме, това са 4 гигабайта. Като от тях 2 гигабайта са заделени за нас да ползваме, 2 гигабайта са заделени за Windows, за kernel, така да се каже. Има вариант, в който може да се мине малко повече границата, ако нашето приложение иска още повече памет, да ги направим 3 гигабайта срещу един за операционната система, но това е много така виш пилотаж, защото операционната система изведнъж може да остане без ресурси и да не работи добре. Така, сега казахме, всички тези наши парчета от паметта всъщност се разполагат някъде върху физическата памет, като тя се споделя заедно с девайс драйвери, заедно с други приложения. Така, Сега говорихме за виртуалната и имагинерна, нали, достъпна, непрекъсната област. Но физическата област, която Windows може да адресира, т.е. физически чипа, който може да инсталирате на този компютър с Windows, при 32-битова операционна система максимум е 4 гигабайта, а при сървърни edition на 2003 Service Pack 1, който всъщност дава най-много пространство при 32-битови операционни системи, е 128 гигабайта като физическа памет, която може да инсталирате на този компютър. Това е само да си представите, нали, колко малко всъщност е това и защо не трябва да ползвате 32-битови операционни системи вече по никакъв начин за сървърни приложения, защото това е ужасно малко пространство. Честно казвам, даже си мислях тези слайдове вече да ги почна да ги махам и да си говорим само за 64-битови операционни системи, защото ако имате сървър, който работи на 32-битова операционна система, трябва да отидете
незабавно в някой параклис и да се прекръстите, защото работата там е много, много опасна. Така, 64 битовата виртуална памет. Казахме, имаме едни виртуални 64, 2 на 64 байта, които може да адресираме и така 16-те ексабайта. Защо казвам виртуални, ще стигна след малко до това. Като те се разделят на две области, пак, подобно на 32-битовото, за потребителска памет, първите 8 терабайта и последните 8 терабайта за Windows kernel. 8 терабайта идва от това, че това е максималната памет, която в повечето Windows операционни системи, 64 битове днес, е достижима. След малко ще се върна на това. Така, ето ги тези имагинерни 16 ексабайта, за които говорих преди малко. Те са всичките 64 бита от 0000 до FFFFFFF. Така, като ги разделим на две, получаваме едни 8 ексабайта, които ние можем да ползваме и 8 ексабайта за Windows. Нали? Лесно е да се сетите, че 8 ексабайта няма чип на света днес или набор от чипове, които да инсталираме и да ползваме на който и да е компютър днес. Поради тази причина, то не е днес, може би следващите 10 години, въпреки че да не се е изказвал на подготвен, ще не се смея след 5 години примерно. Но, но за да се оптимизират все пак процесорите и за да може да работи до някаква степен по-бързо самите операционни системи, е направена една оптимизация да се ползват 48 бита от тази имплементация, от този стандарт, а не пълните 64. Тоест имаме едно пространство, което е заделено за кърнало, едно пространство, което е заделено за нас пак. Като всичките тези 48 бита всъщност правят едни 256 терабайта. Така. И стигаме пак до физическите ограничения, които може въобще да сложим на един компютър, който операционната система ще поддържа. При 64 битова операционна система, максимума, който може да сложим на Windows Server въобще, сървърния едишън на Windows, при 2012 едишъна, е 4 терабайта. Откъде идва това 4 терабайта? Ами това е максималната памет, която Microsoft въобще са могли да инсталират в лабораториите си и да тестват, че тоя Windows работи, за да го дадат на нас. Нали, те могат да го направят и до 256 терабайта, но този Windows няма да е тестван. Тъй като го продадат на една корпорация и тя сложи 16 терабайта и той почне да гърми, няма да има гаранция, че тази операционна система работи. Microsoft дават неща само, които тестват и минават през лабораторите им, получават Quality Assurance подписи. Така че тези 4 терабайта са това, което е тествано и което ние получаваме като гаранция от Microsoft, че работи и че се поддържа. Така, освен това имаме ограничение и за самия Edition, т.е. поради лицензионни причини в Windows 8, понеже е клиентска операционна система, максимума, който може да поддържаме е 512 гигабайта, при Windows 7 е 192 гигабайта, тъй като е по-стара операционна система и не е била тестена тогава повече. В тази статия може да разгледате подробно какви са физическите ограничения за всеки един Windows. Така, и всъщност, ще се върна само назад, ето тези 256 терабайта за пръв път Microsoft така сертифицират, че могат да се ползват при Windows 8.1. В тази операционна система едва вече се ползва пълната 48-битова имплементация на това представяне. Това ви го казвам, за да разберете колко всъщност е ограничена паметта, че едва днес при Windows 8.1 ние може да сложим страхотните 256 терабайта памет. И все пак, ние трябва да бъдем доста внимателни, когато я ползваме, защото паметта е определя бързодействието и особено в сървърни приложения, когато имаме накачурени по 10 000 до 100 000 потребителя, всяко едно парченце памет, което заделяме, може да го умножим по всички потребители и ще получите колко всъщност
памет сме загубили и прахосали, ако не сме внимавали добре. Та, ако разгледаме виртуалния адрес, който е за потребителската памет, не за кърнала, а тази, която ние ползваме, въпросните 8 терабайта, тя се разпределя по различни региони. Имаме регион за данни, имаме регион за executable код, който е самия машинен код, където се вдига също в паметта. Имаме регион за JITNET код, който е .NET Intermediate Language, хванат JITNET е преобразуван в машинен код и той стои пак в паметта, за да може процесора да го изпълнява стъпка по стъпка. Всичко трябва да отиде в паметта, нали? То не може да стои на диска и ние да го изпълняваме. Трябва да се прочете, да се вдигне, да се качи в паметта и да се пренасочат едни адреси, за да се върже всичко и тогава процесора почва да го изпълнява. Имаме област на данни, които ще говорим сега, за които вече ние сме в контрол, ние ги управляваме, и област на стек, който също пак е при нас и ние сме отговорни за тези данни. Така, само и последно ще завърша. Това виртуално пространство, казахме, се мапва към физическото пространство, което е споделено и с други процеси. В синичкото е нашия процес, в червеното са другите процеси и ние споделяме различни области от паметта. Различни области от паметта с други процеси. Потребителската памет, казахме, съдържа код, съдържа данни и съдържа области за стек и за хип. Като ще обърна внимание сега на стек и на хип, тъй като това са най-важните структурни данни, които ние ползваме в нашите приложения. Стека е структура, която е временна и се заделя за всяка една нишка, която ние стартираме. И тук веднага ще ви обърна внимание, че нали, ако правите едно многонишково приложение, имате идея да стартирате 10 000, хайде не 10 000, 256 нишки, за да правите нещо много високо производително, вие веднага ще заделите 256 стека за вашето приложение. Всеки един стек по подразбиране 1 мегабайт, т.е. вие ще заделите 256 мегабайта само за стеково пространство. А в стека се съдържат параметрите, се записва параметрите на всяка една функция, която извикате последователно, една след друга, локалните променливи, които създавате във всеки един метод и адреса за обратно връщане за излизане от тази функция. Тези неща се съдържат като, хоп, къде тръгна, като параметрите, в зависимост от метода, колко параметри сме сложили вътре в него, могат да бъдат, нали, различен брой, от 4 байта, примерно, до 80 байта, зависи колко сме сложили. И 80 примерно, разбира се. Принципът там е, че в стека е на last in, first out. Тоест слагаме, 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 после ако искаме да вадим, вадим тези, които последно сме сложили, и стека намаля. Като стека свършва по едно време, сигурно сте виждали stack overflow exception, когато стигне този 1 мегабайт, който сме заделили. Това може да го контролираме, но не е нещо, което би следвало да правим в 99.99% от случаите. Така, това са стековете. Ето пример за един стек на малко по-разбит вид в презентация на C++, където имаме името на метода с кодирани параметри след него, какъв тип са променливите параметрите и адреса за връщане. Сега в едно по-голямо приложение, примерно ако ползвате някоя CMS система, където се викат външни компоненти и така нататък, стека може да нарасне много. Много. Ето е такова нещо, не е невъзможно да видите. Тоест, трябва да си следите, нали, до каква степен сте, какво ползвате и какво викате, защото този стек може да ви свърши в даден момент, особено ако правите някакви рекурсии. Така, хубавото на стека е, че той се освобождава в момента, в който излезем от функцията, така че в повечето случаи, нали, проблема не е чак толкова сериозен. Това е особеното и основната разлика между следващата структура, която е heap. Heap е място в паметта,
където ние слагаме каквото искаме, колкото и да е голямо то. Разбира се, не негранично голямо, безкрайно голямо, но все пак големите обекти ги слагаме в хипа и се грижим, някой се грижи, така да кажа, да бъдат освободени. Като пак особеното тук, да имаме предвид, че имаме един хип за всеки един логически процесор. Тоест, ако имаме сървър, който има 64 виртуални процесора, тогава ще имаме 64 хипа за управление. И това ще ви върна малко по-нататък към този факт, че всеки хип се създава хип за всеки един логически процесор. В хипа има различни сегменти, т.е. различни области има. Значи тази област, освен че е една част от памета, с която ние работим, но и в нея има различни области. Има области за код, има области за самия процес, за информация за процеса. Има така наречените Small Object и Large Object Heap, където вече се съдържат нашите .NET-ски обекти. Дали, ако говорим за .NET, разбира се. Като как заделяме памет, тук няма да се спирам в детайли, тъй като нямаме много време, но знаете, имаме два вида обекти в .NET, обекти, които са по value и обекти, които са по референция. Тези по value отиват в стека, тези по референция отиват в хипа. Така че тези, които са по value, ние няма нужда да се грижим да ги освобождаваме. Как казахме, хипа при излизане от функцията се унищожава, стека при излизане от функцията се унищожава. И единственото, което трябва да внимаваме, е да не го изядем да стигне до 1 мегабайт. Като в стека също, когато работим с референтни обекти, в стека се съдържат и указателите към тези референтни обекти, т.е. къде седи този голям обект, който е извън стека. Така, сега да поговорим малко и за освобождаването. Има два вида начини да освободим обект, след като сме го заделили. Единият начин е просто да му кажем на обекта, ти повече не ми трябваш, умри. Обаче, това нещо в .NET не се прави така. Това е подход, който е в C++ и други езици, които ползват детерминистична финализация. Този термин, като го чуете, не трябва да ви плаши. Това означава, че този, който си е създал обекта, той си го освобождава. Но, нали, историята в компютинг средата и в софтуерните системи показва, че това води до memory leak-ове. Ако направите едно сървърно приложение с много потребители, които конкурентно работят, най-малкият memory leak може да ви изяде паметта и да крашне процеса, да ви свърши паметта и да трябва да напишете рестарт на веб сървъра, например. Затова едни по-умни хора са казали, нали, сървърни приложения се пишат само с garbage collection. Тоест има някой, който минава и следи за това, кои обекти вече не се ползват и ги освобождава. И това се нарича недетерминистична финализация. Някой друг, по някое друго време, когато той реши, си освобождава обектите. Като имаме, когато създадем обект, имаме три вида места, където те се съдържат. Това е в хипа, са тези три вида места, които са така наречените Small Object Heap места. Едните са за генерация 0, за краткосрочните обекти, които живеят малко време, генерация 1 за средносрочните, генерация 2 за дългосрочните по живот. Това е разликата между тях. В началото, като почнем да създаваме някакви обекти, които седят в хипа, които са обекти по референтен тип, нали, това са стрингове, разни видове лист обекти, масиви, по-големи масиви. Те отиват в една област от хипа, която е, ето една е такава заделена голяма област, която една част от нея е запълнена. Там сме си сложили някакви обекти в хипа и си ги ползваме. След което по някое време тази област, да върна назад, тази област се запълва. Всъщност не, това ще се малко.
игнорирайте. Тоест, по някое време следва един процес на garbage collection и по-старите обекти преминават в една друга област, но в същия този сегмент голям, но в друга област, която е изнесена по-напред и тя се нарича Generation 1. Това са обекти, които се наричат, че са преживели първото събиране на паметта. Минал е този garbage collection, проверил е кои обекти все още се ползват и ги е преместил от първата област във втората област, да знае, че вече един път са били търсени. След което този процес се повтаря и стигаме обектите, които се ползват от Generation 1, се местят в Generation 2. Те са дългосрочно живещи обекти и там остават поради факта, че все още се ползват. Generation 2 частта седи също в най-началото на този сегмент. Така. След което в един момент, красив, този сегмент се запълва. И тогава се прави още един сегмент. Пак в хипа се заделя още един сегмент, в който всичките обекти, които вече са достатъчно стари, са преживели от Generation 2, се копират в този новия сегмент, а първия сегмент се ползва пак за краткосрочно и за средносрочно живещите обекти. Защо се прави всичко това? Нали, цикъл се повтаря, като зависимост от консумацията, която имаме, колко памет искаме от сървъра, тези Generation 2 сегменти растат и там се трупат нашите обекти, които все още живеят. Защо се прави всичко това? С една едничка и проста цел. За да може, след като сме заделили обект, нали, и сме го сложили в Generation 0, когато искаме да го освободим, освобождаването да стане директно, като го извадим от Generation 0, а ние да не пипаме тези дългосрочните Gen 2 сегменти. Предполага се, че след като обектът е преминал на по-високо ниво, той вече е ползван и ще бъде ползван и за напред. Такава е евристичната методология, която Microsoft са направили, след като този обект е преживял вече няколко генерации, той най-вероятно ще стои известно време там. Затова и самия алгоритъм на Garbage Collection в .NET така е направен, че заделянето на памет е много лесно. Много е лесно да заделите едни 20 байта. Просто този указател, зеленото парченце, цак се мести още нататъка, създават му се, сумират му се 20 байта и ние ги получаваме. Директно е така. И след това не се грижим за освобождаването. Оставяме си ги тези 20 байта там, до когато искаме да ги ползваме. Когато вече спрем да ги ползваме, ние можем просто да ги оставим. Garbage Collection-а, специален алгоритъм, който минава и събира боклука. Извинявайте. Който минава и събира боклука, ще провери дали обекта се ползва. Ако се ползва, ще го премести в по-старите генерации. А ако не, ще направи един процес на събиране, сгъчкване на паметта, така че отново ще премести този зелената област, ще я намали. Сега, казахме, най-бързото нещо в .NET паметта е да заделите памет. Просто се премества един указател. Но най-бавното нещо в .NET паметта всъщност е идентифицирането на кои обекти са живи и следващия процес е компактването, скъчването на всички тези обекти. Предполага се, че Gen 2 обектите, казахме, ще живеят повече време, затова предимно компактването става в Gen 0, в Generation 0 частта. Там най-вече се търсят обекти, които не се ползват и там се случва компактването. Предимно, разбира се, и другите се компактват, но на по-късен етап. Така, кога се случва това компактване, кога се случва това събиране? Първо, когато сегментът е пълен, този Gen 0 сегмент се запълни, тогава ще се инициира компактване, за да се види всички тези обекти краткосрочни ли са, вече ползват ли се. Ние може да сме заделили много, да сме били много агресивни, да заделяме памет,
Обаче изведнъж в три ряда по-надолу от нашата програма вече не се ползва и запълнил се е сегмента в хипа, но след това гарбич колектора минава, трие ги всичките и връща наново указателя, че този сегмент е свободен. И това е целият процес. Много сравнително бързо е да компактваме ген 0 паметта и да заделяме памет в краткосрочната колекция. Друг начин, кога се случва събирането? Когато имаме така наречения induced garbage collection, т.е. когато ние сме го извикали по някаква причина с помощта на gc.collect. Където и да погледнете за gc.collect, обаче ще видите, че това не трябва да го викате. Т.е. вие имате възможността и се ползва в някои ситуации, но не го ползвайте, докато не знаете какво правите. Особено в по-високо производителни приложения. Microsoft са сложили доста сериозен ресърч за това как работи. Ресърч е идва от Microsoft Research, не от някои програмисти, които са седнали просто за две вечери, се напили и го измислили. Идва от инженери, учени хора, които са го измислили как работи. Така че имате възможност, но все пак не го ползвайте. Так, когато го извикате, тогава ще инициирате такъв колекшън. Аз ще го ползвам след малко, чисто и просто за да ви покажа как се случва. Но това е пак за демо. Третия случай, в който ще се случи събиране и колектване на памет, е когато паметта на машината свърши. Когато почне да не достига памет, тогава през всички процеси се инициира събиране на памет и компактване на памет. Така, как всъщност Garbage Collection установява, че даден обект все още се ползва? Има, нали, да установи дали да го компактне, дали да го махне от хипа. Това е първо, като провери в стека дали някой параметър не го държи все още, не държи референция към него. Така, освен това, освен стека, други неща, които ще проверим, са статични променливи, тъй като статичните променливи живеят през целия цикъл на живот на приложението на вашия процес. Ако запишете един голям обект в статична променлива, тя винаги ще има референция към вашия обект и той никога няма да бъде освободен. Логично. Ако в момента... Въпрос може ли? Не да се запише директно в ген 2 тогава, защото той като е статично. Ами той ще се отсили в ген 2. Да, просто записва ген 0. Първо минава през ген 0 и след това се отива в ген 2. CPU регистри, т.е. ако в момента на изпълнение на Garbage Collection, тъй като той паузва всички тредове, след малко ще говорим, ако някоя референция останала в някой от CPU регистрите на процесора, също там се проверява, за да не убие преждевременно обекта, а той все още да се ползва. И има други неща, като Interop референции и Finalization Queue, тях няма да имаме време да се спрем. Така, освен Small Object Heap, за който говорихме, има и един Large Object Heap, който е за обекти над 85K. Тези по-големи обекти не отиват в Small Object Heap. Защо? Защото видяхте, че имаме един сегмент, който е заделен, който свършва по някое време. Ако ние сложим 2-3 големи large object-а по над 85K в този сегмент, много бързо този small object heap, този сегмент ще свърши. И тогава трябва да се индицира, да се извика garbage collection и те да преминат в generation 2. Поради тази причина, че в този сегмент се държат малко и краткосрочни обекти, малки по размер краткосрочни обекти, имаме ограничено пространство, големите обекти отиват в друг, така наречения Large Object Heap, където той не се събира толкова често, т.е. той се събира, но не се компактва толкова често. Защо не се компактва? Защото самия процес на подреждане на обекти в паметта и слепенето им един до друг, на изгъчването им, е много времеотнемащ. Особено когато имаме големи обекти. Представете си ни 5 мегабайта в този Large Object Heap,
трябва да ги, да ги хванем единия 5 мегабайтов, 5 мегабайтова памет е тук, другата е тук, а по средата имаме една 10 мегабайтова памет. Дупка памет. Значи тези два 5 мегабайта трябва да ги съберем един до друг, за да не са фрагментирани обектите и да може да станат една непрекъсната област. Трябва да хванем тези 5 мегабайта и да ги изкопираме до другия обект. И това нещо е бавно. Това не е малко, не са малко данни. Така че компактването, събирането на Large Object Heap-а до версия 4.5.1 беше невъзможно на .NET-ия пред. В версия 4.5.1 ние можем вече да правим и да извикваме компактване, събиране, подреждане на Large Object Heap-а, като викаме един специален метод. Но нали, трябва да си има, че това все пак си има преди, че това е бавен процес. Колко време има нещо друго? 12 минути. Така, минаваме на бърза скорост. Как се случва компактването? Спират се всички нишки на вашето приложение и се събират, идентифицират се кои обекти се още се ползват. Тези, които не се ползват, се унищожават, се слагат в една друга опашка и след това нишките се възстановяват, а тези, които са сложени в опашката, се проверяват наново и се събират, така да се каже. Тоест имаме две фази. Едната е маркиране на обектите, другата е събирането и реалното на обектите. И след това компактването. Като събирането, какво означава? То събирането е просто да, нали, да кажем, че той не се ползва и да го извадим от този списък, но имаме процес на компактване и на подреждане, на сгъчкване на обектите, така че те да станат една непрекъсната област и свободната част от заре да се стане готова за слагане на нови обекти. Така, като Garbage Collection работи в някакво различни режима. Те са едни за сървър и едни за Workstation режим. Като дори и за сървър и за Workstation имаме по два варианта всеки. И сега ще обясня какви са разликите. Като няма да влизам прекалено много в детайли, само ще кажа, че сървър GC2, нали, още взето двата варианта са конкурентни и неконкурентни, но в сървър GC2 Microsoft замениха конкурентния модел с един така наречен Background Collection, който вече е дефолт по .NET, в .NET 4.5. Тоест, инсталирайки .NET 4.5, вие подменяте Garbage Collection-а там, който работи с новия Background режим на събиране и дава много по-добра производителност на Garbage Collection-а. Тоест, ако имате сървър, уебсайт, уеб сървър, например, или някакъв друг вид сървър, който ви служи за нещо и ползва .NET, и все още не сте сложили .NET 4.5, направете го максимално бързо, защото приложението ви ще работи по съвсем друг начин с паметта, само чрез инсталирайки .NET 4.5. Така, как работи този Workstation GC или така наречения неконкурентния режим на достъп? Имаме три нишки, които са нашето приложение, например. Когато искаме, стане момент да се събира паметта и казахме кога се събира паметта, когато свърши паметта, когато Generation 0 се запълни или когато извикаме, тогава стигаме до един момент, в който нишката се прекъсва и започва Garbage Collection-а. Но освен тази нишка се прекъсват всички други нишки. Тоест цялото приложение спира да работи. Паузва се, почва един Garbage Collection и докато не свърши цялото компактване, освобождаване на обекти, нищо не работи. След което се резюмва и приложението продължава. Ако това нещо се случи в клиентско приложение, изведнъж може да видите някакво заспиване на потребителски интерфейс. За половина секунда, но човек го усеща. Нали, може да не го видите, ако обектите са по-малко и колекшена стане по-бърз. Така, в сървър GC, сървър GC-то работи по различен начин, като има отделна GC нишка, за която работи по събирането на вашите обекти за всеки един хип. Тъй като казахме, връщам ви пак обратно, казахме, имаме по един хип за всеки един логически процесор. Когато, ако имаме 16 логически процесора, ще имаме 16 нишки,
които ще работят по събирането на, на тези хипове. Това трябва да го имате предвид. Как работи пак, когато в сървър GC-то работи по същия начин, когато нишката стартира събиране, всички останали нишки се ползват и тогава започва събирането на паметта. Сега в този конкурентен режим, който Microsoft направиха, първо беше в десктоп версията, след това го направиха в сървърната, при него ползването на всички нишки, без да влиза много в детайли, без много да, да се заглеждате по диаграмата, но ползването на всички нишки е за много по-малък период, защото се ползват само при обхождането и компактването на Generation 0 частта, на Generation 0 сегмента. След като обходи всички обекти и види, че кои са за събиране и кои не са за събиране, се предполага, че то може да продължи работа и да пусне приложението да работи, тъй като приложението ще се работи, ще взема памет само в Generation 0. Нали, когато ние вземаме памет, ние вземаме само в този краткосрочния. И чак при нов GC Collection, чак тогава може някой обект да премине в следващия сегмент. Тоест, критично за приложението е Generation 0 да е свободен, Generation 0 сегмента да е свободен, защото той там ще взема нови обекти. Обаче и поради тази причина всъщност, когато Generation 0 бъде компактнат, когато бъдат проверени всички останали обекти, кои са свободни или не, и се компактне Generation 0, тогава вече приложението, т.е. Garbage Collector резюмва всички тредове и ги пуска да работят, като събирането на, на другите обекти, на умрелите обекти от Generation 2 си продължава като паралелен таск и компактването си продължава като паралелен таск. Тоест алгоритъма, който са имплементирали, е паралелно компактване на Generation 2, на Large Object Heap, докато сървърът, другите процеси, другите нишки работят и те си продължават да се работят с Generation 0 паметта. Сега, това може би беше най-трудната част, но сега да ви покажа всъщност и какво се случва в един сървър. Това са от MSDN сайта, графики. Какво се случва с един сървър? В първата версия, не конкурент, в конкурентната версия и background, новия режим в .NET 4.5. В конкурентния режим, казахме, се ползват всички нишки и се извършва целия колекшън. А в бакграунда се ползват всички нишки и се извършва колекшъна само на Generation 0 и след това Generation 2 става в бакграунд. Тоест виждате как заспиването на процесора при първия вариант concurrent бакграунда, при заспиване на всички нишки, лагването на изпълнението на програмата има едни такива пикове. Докато при втория вариант, където паузването става само при събирането на Generation 0, лагването на приложението, заспиването на приложението е разпределено, то пак е същото, но е разпределено на по-малки пикове, за да не се усеща в производителността. Така, и имам едно съвсем малко демо, което се надявам да се вмести във времето. 4 минути. Добре, супер. Само че защо ми се вижда. Така, имаме едно приложение, което заделя един, прави един списък с обекти B. Може да го зумниш малко повече само? С контрол търкало. Той няма търкало. Ето го. Супер, супер. Така, правим един лист от B, който са 900 такива обекта B, а този B, всеки един B съдържа едни 20K. Значи всеки един обект B съдържа едни 20K и правим едни такива 900 обекта и сега ще го пуснем. Ще използвам едно приложение на Microsoft, на SysInternals, което Microsoft купиха, което се нарича VMAP.
за да ви покажа. То прави карта на паметта съвсем общ вид, но и тук имаме един Manage Heap. Само чакайте в един момент да пробвам да увелича. Виждате Manage Heap 394, както е тук, ето това, 394 мегабайта е това. Всъщност, аз избрах ли процеса, само момент. Така, избрал съм го. Сайза е 394 мегабайта, като е тук е тази област от приложението е Managed Heap. Малко голям ми се вижда този хип, но да видим какво ще се случи. Така, след което идваме тук и сега вече мога да зумотна. Идваме тук и си заделяме тези 900 обекта, като стигаме до този ред. И гледаме какво се случва с нашето приложение. Виждате как Manage Heap-а порасна, всъщност той не порасва тук в сайза, в тези private байтовете, т.е. имаме 18 мегабайта, на които Manage Heap-а порасна. Чисто визуално, просто да видите, че това наистина расте, наистина сме заделили тази памет, нали, не ви лъжа. Сега, викаме GC Collect, какво ще се случи според вас? Ще освободим ли памет? Окей, да, ти си прав, нали? Много добър коментар. GC Collect само казваме, че искаме Garbage Collection, но кога ще се случи един друг въпрос. В случая, понеже сме в дебъг конфигурация и няма не е много нишко приложението и сме под дебъгър, той се случва веднага общо взето. Но нещо друго ще освободим ли памет? Не. Не, защо? Се маркира, че трябва обекта още се използва, точно така. Затова не може да го освободим. Ние по никакъв начин не сме казали, че този лист бе е свободен. Той още се стои, ето тук инициализиран и реално неговата референция стои в стека на функцията main. В стек фрейма се нарича на функцията main. Така, сега, аз тук съм си написал. За да докажем този факт, идваме тук, даваме F5, паметта си е същата. Сега занулявам го този обект, той вече няма референция, никой не държи референция към него. В стека е записана една, на място, където се е държал адреса към този обект, вече е записана една голяма нула и никой не пази неговия адрес. Така че минаване с GC Collect следва да освободи паметта. Като то не я връща пак първоначално, а си запазва някаква памет, нали, която я използва, за да може по-лесно да взема, заделя памет по-нататък. Нали, но факт е, че намалихме паметта. И всъщност, създавайки наново обектите, да покажа, че нали, вече пак си вземаме наново паметта. Това е краткото демо, което исках да покажа, но има може да се разглеждат всички тези сегменти, които ви говоря за Gen 1 и Gen 2 и Gen 0 и Large Object Heap-а, всъщност могат да се разглеждат с една програма WinDBG. И WinDBG ви дава възможност да видите точно сегмента, колко е голям, къде е разположен в паметта, да го дъмпнете, да видите кои обекти са вътре и така нататък. Хубавото на цялото нещо е, че докато преди време Garbage Collection беше доста скрит, голяма тайна в Microsoft, сега вече с отварянето на CLR и отварянето на .NET като open source, вие вече може да го разгледате този алгоритъм. Нали, за всички, които хейтят как, колко зле работи, заповядайте, разгледайте си го и си го пензирайте. Да, честито, нали? Но вече може да го видите и да го разгледате. Има интересни, предполагам интересно ноу-хау, може да се научи. Това е от мен. Благодаря ви много. Аз съм много прошел, той вече не е актуален. Защо Windows XP 32 бита не разпознаваше 4 гигабайта RAM, а разпознаваше 3 гигабайта RAM? Защото
Защото още преди да стартира Windows, имаш памет, която се заделя за драйвери, за девайс драйвери. 1 гигабайт? Ами да, ще се изненадаш колко много има. За мемори памета, ако имаш мемори карта, нали, която е с 256 мегабайта кеш, нали, това директно си дърпал там. Това е XP се пък. Да, малко разумно. Умря. И аз съм се задавал този въпрос и съм ги гледал с мемори. Тоест, проблема не е с адресиране, проблема е, че те си го запазват като проблема система. Проблема е, че хардуера дърпа памет от чипа, нали, още преди да стигне до Windows. Затова. Защото под Linux, примерно, го няма този проблем, дори на 32 бита, 4 гигабайта. Това проблем 4 гигабайта, без, примерно, Extended Memory Address, Extension към kernel и така нататък, си ги разпознава четворката. Или може би е различен начин на репортинг на количеството памет. Защото съм чул много различни мнения за това, защо технически се случва, от нали, хардуера до това, че са пълни некадърници и не знаят как да пишат софтуер. И ме чудо с това е истина. Добре. На най-масовата операционна система надали са некадърници. Не. Историята ме учи. Да, разбира се. Но това, което аз също съм проучвал, защото аз имах проблем с стария ми лаптоп, нали, бях на 32-битова операционна система, апгрейднах с паметта до 4 гигабайта и оп, изведнъж на личната памет пак се остана 3 гигабайта. И като намалих на някои устройства, нали, в биоса паметта, веднага... Като сложиш 2 гигабайта, ако хардуера дърпа то 1 гигабайт, трябва да виждаш 1, ама ти виждаш 2. Слагаш 3 гигабайта, виждаш 3. Слагаш 4, пак виждаш 3. Нали, от тук малко ми се губило. Като цяло днешно време няма резон да спомня 32 битова операционна система. Да, съгласен съм. Знах как, че някакво да. Ме е въпроса в момента. Да. Чувство детско ли опресо. Да. Какъв ти беше това? Аз имам по-точно поен към гарбач колектора, ако мога да отвориш. В списък имаш обекти, които бяха байтки. А какво става, когато тези обекти имат силна и слаба връзка, релативно към гарбач колектора? Тоест, когато има слаба връзка, гарбач колектора ще присъдиш. Когато поколението реши, че вече е късно и те не са използвани, защото те може да не бъдат изгърани или ще ги нулифайне, когато има нужда от място. И слабите, към въпросът е какво става с масив, в който има слаби връзки. Слабите връзки като цяло е принципът е, че те се освобождават, когато стартира Garbage Collection. И ти можеш да ги ползваш, но трябва да те известява кога се унищожава, за да можеш да си ги преинициализираш. Какъв е въпрос обаче, загубих? Дали точно слабите връзки се чистят, когато ресурса не бъде използван в крайните поколения? Дали се изчиства в крайните поколения? Не знам, трябва да поговорим сега с малко, не мога да разбера. Да. Друг? Да? Въпросът е дали при компактване, тъй като е много малко паметта останала за компактване, то няма да може да компактне, така ли? И дали има отделна памет, за да се случи това компактване? Не, няма. Просто всичката памет, която Garbage Collection ползва, са тези сегменти за Gen 0, Gen 1 и Gen 2 и в тях се извършва компактването. Тоест, на мен поне не ми е известно наистина, но звучи логично компактването да се случва някъде другаде. Не знам.